Момента е 6 до 10 на 1 април и след 10 минути се очаква да започне моето голямо приключение за днешния ден. Доста съм ентусиазиран, защото го се организирах доста бързо и се надявам всичко мине вода, това е боксто, отзад ще се вижда и ще се видим като пристигна в крайната си цел в България, така че да продължа към крайната си цел за днешния ден. Полека-лека пристигнах в Драгоман, този един час подремнах, починах си, въздемничих и след момента съм на време, часът е 7:05, имам горе-долу някакъв план как да се движа, имам очаквано време, но за момента нещата още не са ясни, така че сега се ориентирам към граничния пункт и там би трябвало да направя точно 3 пункта днес, така че ще кажа. Часът вече 8:10 близо и успешно преминах българо-сръбската граница. Питаха ме за къде отивам, разбира се, отговорих правилно, въпреки че малко се замислих. По-хладно е за момента, отколкото очаквах, но докато се движи всичко е наред. Така че продължаваме напред. И вече нещата се излизат само единствено от мен. Малко съм недоволен, че от Драгоман до тук е само спускане. И бързо идох за тези 17 км, които изминах. Но от друга страна навръщане ще ми е катерен, така че трябва да го предвидя това време. И хайде, продължавам. Малко по малко се придвижвам и вече достигам до първия град в Сърбия, който е Димитровград. Навръщане може и ще мина, но имам време тогава. Така, приема през Димитровград. Доста интересно място, населено място. Позрях няколко колезачи, викат ми добро, добро. Аз си махам, готия работа. Видях много ученици, имаме си и градски транспорт. Личи, че населеното място се пробужда, все пак е 8:20 и малко някъде. Принцип в петък в това време трябва да ставам за университет, обаче днес ситуацията е по-различна, така че ми е много по-хубаво. Хайде, продължаваме, някаква табела. Хайде, опират. Виж територия, правда. Така. Надявам се да имам следващото време на връщане, да мина покрай, да завия там надясно, така че... Ей, само софиянец мога да ми свири тука! Бах ти тъпите хора! Право не е завярвам. Та... се надявам да имам достатъчно време да завия, надолу има 2 манастира, ще спитам ги поста, но само времето ще покаже дали плановете, които имам, ще се останат само в главата ми или ще се реализират, а дори в момента има един колезач. Е, това е, и той е толерантен, супер. Хайде, продължавам. Първият ми опит да си взема нещо за ядене за кушица беше неуспешен. Първо, че
Нещо ми приемаха левовете. И ги питах. А пък за евро викат ситно, ситно. И в крайна сметка питах за някаква закуска, не ме разбраха. Викам, баница има ли? Баница също не се знае какво е. В крайна сметка кифла, кифла! И кифла нямат. Така че за момента съм до никъде с яденето. Не че съм пригладнял, то си носа, ама поне да е нещо по-така, като да не се почва с десертите от началото на каране. Хайде. Също това добро впечатление направи, че имаше пред магазинчето, колкото да беше малко, колкото да е малко, това са цели каквото е. Имаше стойка за колета. При мен е, а в София като цяло е доста рядко това нещо. Явно културата на сървите от към велосипедния транспорт е доста по-развита, отколкото при нас. И това така доста ми се набива в очите за момента. Как си говоря аз за колета и за разни такива неща, взех, че стигнах в Пирот, или поне в хода му. Доста бързо. За час и 20 минути от българо-сръбската граница, километри са 44. Което е добре. Не съм бързал. Лошото е, че предимно е спускане в тази посока и навръщ трябва да се предвидят добре неща, така че да ми стигне времето. Хайде, продължаваме. Приехме вратите. Там гледаме върх место в Генери. И хубаво, значи няколко паниците в Любек. Доста хубаво, как викат смесо. И не знам какво е това, вилек, майче. Нещо такова. Това е добре вкусно. Хапнах. Беше хубаво бюречето. Също направим впечатление, че за първи път ми дават да ям баници с нож и вилица. Както и да е. Доста добре. Също така нещо, което бях забравил 10 час назад. И човек да се чуе, защо са толкова празни улиците и защо толкова малко народ има, то 8 часа в България, тук 7. Какво се прави? Хайде сега, продължаваме към центъра и видим какво ще се види. Оказва се, че Пирот е доста по-малко, колкото очаквах. Явно кога влезнах, кога излезнах. Вие ще спрямо плана, в момента че е 10 без 10, а дори съм и ял. Има доста време като цяло да разгледам, да заобиколя. Ей, това е красота Галето, която ще отдам внимание, само че така като гледам малко да ме ротират. Пък има доста други места, откъдето се мина. И тук много хора с колелета направо са като хлебарки, навсякъде са. Да, вече така, като има нещо. Ще има включване. Това е крепостта от близко. Значи малко по черен път там какво се прави.
тук. Това не е важно. Аре да я въртнем. Вие си поставям въпрос. Доста е интересно строен от българи, когато градът е бил част от България. Пълнах някаква доноска. Четох, че е този хълм бил някакъв много стръмен. Но така като гледа и силно преувеличени нещата. Да си изкачи да е все пак. Трябва да си вие гледате отгоре. Взем. Добре, продължаваме. И така си изкачих на хълма. Имаше действително няколко места, които бяха така по-стръмни, но щом се справи, значи не са били чак толкова стръмни. Това, което искам да кажа в момента е, че гледката действително е доста хубава. Заслужава си да се дойде. Не е като гледаш София, но пък отново има така, като имам мъгла, мисля, че не бих казал, че е смог, но може такива водни изпарения. Там онзи рейс кафяви, мисля, че го изпреварих на границата. Съдеше. Може да са направили някоя друга почивка, но не съм сигурен. Интересно да се види как магистралата, която някой ден ще минава, ще мине точно по този хълм. Това е магистралата за България. И не знам колко се вижда, какво ще видите, но пък на мен ми попада гледката. Малко е градчето, но пък мина покрай интересни сгради, макар и набързо, така че да се ориентирам тук за по-големите забележителности. После слезна обратно долу, ще преценя какво точно се правя, понеже имам избор, но за момента не съм взел решение. На този етап тук ще взема си хап на милена, която си я купи от банячарницата. Така добре изглежда. Взема си хап тук на тази гледка. Хубавото точно тук на този хълм е, че не е толкова явно комерциално, колкото Копито, защото не виждам боклуци около мене. Има тук там някое друго кенче, такова копатица, но доста малко. Защото както хората, които ще изгледат клипа, най-вероятно вие сте забелязали на Копито как е фулсът, понеже има път. Но тук, понеже няма път за коли, е доста по-чисто. И от тази гледна точка е доста по-приятно. Има си тук хубави скалички, където се поседне, температурата се покачва и е време за... Така, минах през пазара, доста интересен като цяло. Важното е, че е като на женски да има някаква кебабчиницата смърди яко на скара, ама е забавна работа тук. Много полезна чудеси. Видях един музей на Малашевич или нещо такова. Добре беше. И тук някакви други къщи.
река Нишава. И сега малко се ориентирам към изхода на града, така че отново ще минем през центъра, който не се спомня къде беше. А не напред. Да. Така ми добре, хайде сега, значи тръгваме се изнасяме, така някакви шоци, гледаме мана. Добре, хайде да гледам пред. Да мина на зелено. И да си чак следващата фаза. Това тук е централната улица, на която може да се намират най-важните сгради за града. Това е общината. И сега се сещам, че не съм минал през ръка, така че ще се видим право там. Както казах, ето ни на крайбрежната алея на река Нишава. Доста... дори Спонжбоб. Доста хубаво си го направили хората. Има мисъл в градоустройствения план. Дори правят велоалеи, слагат маркировка хората, което е нещо доста напредно в мисленето спрямо това, което наблюдавам в София. Хубаво е място. Нали, разбира се, аз виждам само доброто, разбира се, че има и някакви лоши неща, обаче като за толкова време толкова, но няма какво толкова вече да говоря, нека гледаме.
приключенията ми в Пирот приключват, но като цяло екскурсията за днешния ден не е, така че продължаваме. Нещо, което като върхолезач просто няма как да ме отразя. Просто погледнете за какво отношение към физкултурната подготовка на децата става въпрос. И да могат да идат с велосипедите си на училище, са направили специално навес колет, където си ги държат. И е доста показателно за това. Това е обща култура между българите и сърбите и кой по-добре напредва в отношението по здравните въпроси на младежта. Така да си продължаваме да си карам пък фотко. Това вече съм изхода на града, на Пирот. И продължаваме да действаме към следващите цели. И така, полека-лека стигна до разклона за село Суково, така че да се устремя към двата манастира, които искам да посетя. И въпреки, мога да кажа за момента, че въпреки наклона, който имам пред себе си, т.е. в момента катера, и мисля, че е някакъв... Тя ме е блъснала. Няма да е приятно. И въпреки вятъра, който не мога да преценя точно какъв си пара, защото не мога да преценя какъв си пара, се движа доста бързо. Гледам, че карам някакси около 27-30 км в час, което говори добре за момента. И сега си даваме газ към манастира. Газ, колко да е газ. И върткаме. Както пише, пътя наистина в малко при манастира е доста интересно към природа. Скалите, които го заграждат, са наистина невероятни. Като великани стожери пазят. Вау! Пазят пътя. Тази река е река Ерма или пък Джерма, както и вика тука. Леле. Много хубаво място, имайки предвид, че слънцето е доста силно, поне за мен, и на това, на което съм свикнал до момента. И тук до корито на реката ми е доста приятно, направя си чиста благодат. Идеално. Това вече по-бързо, отколкото очаквах. Вау! По-хубаво, отколкото си мислех.
Петровския манастир, който е създаден в 14 век. Наистина прекрасно място. Посещението на манастира посещението на манастира премина доста по интересен начин. Купих си свещички и запаля ги съответно. Обаче не ми хареса много отношението на отчето или попа, или не знам точно какъв се пара, който отговаря за манастира, понеже ми се видя малко надменно. Но както и да е, те си над хората. Иначе вътре за самия манастир беше изографисан много хубаво. Беше уникална прохлада. Наистина един водопад. Наистина много прохладно беше. Също така имаше една икона, която имаше като рубини на себе си. Мисля, че за нея даже прочетох нещо в интернет и разни страници, които гледах. Но не съм много сигурен, така че не мога да давам допълнителна информация. Но пък ми хареса. Хубаво място, подходящо за питник и разни такива лежерни неща. Разбира се, комерциализацията дори в този край на земята просъществува, защото бях построили хотелче, който да обслужва поклонниците. Но всеки човек се знае, разбира се. Щом се прави, значи има причина. Има пазар. И продължаваме към следващия манастир. Ето му отново. Това е вече вторият манастир, който исках да посетя. Манастир Суково. Отново ерма. За този манастир пише, че не е толкова хубав, колкото предния, но пък не знайно защо. Като гледах някакви туристически агенции, които продават разходка от тук за един ден, идват за този манастир, а не до горния, но как ти да е, това е малко парадокс. Но пък няма значение, тук хората идват, виждат. Този си така изглежда доста добре, в интерес на истината. Няма само вече ме гледате. И това е една по-обща картинка на нещата как се ядат с тази църква. Отпред е продавачата на сувенири и свещи, църквата, някакво друго помещение и съответно входът, в който дойдох. Попа се похвали, че чешмата вече работи, така че ще си наточим да я пробвам. И хайде като затръгвам, ще направя един разчет на тук как минаха нещата.
вече стана време за впечатленията от Сутовския манастир. Доста по-време се видя от страна на предния. Приликите са, че на двете места искат дрес-код, което е много важно за мен, понеже съм... Имам нали сега някакви крачоли, ръкави и една увръхна, реших да не... да кажа, че просто нямам. И какво се случи? В предния манастир си купих свещички и хората бяха, нали, от към тази страна малко, когато казах, че ми се бяха малко такива надменни, ето супер. Защото така ме правят, айде, близай. Като казаха, че ще се опитат да ми намерят някаква дрека, която да си облека. Но не го направиха, ами викат, айде, да отяж да мина. Обаче в тази църква и манастир, това нямаше как да стане. И попа ми казва, че няма как да се случат нещата да вземе и да влезна, защото има дрес-код, сега не мога да влезе по къси панталонки по тениска. И аз съответно му казах, добре, айде, намери ми някаква роба. Сега те се чудиха какво е това роба, нали, явно не знаят. Понеже при тях думата не е такава. Но не разбрах какво искам да кажа. Те ми донесоха един анцук или... не съм много сигурен, анцук ли беше, пижама ли беше... Тазех и облякох. Браво! Супер! Късичко на 6. Браво! Идеално, тук компанията се събра. Тех, нали, разбраме какво искам. Донесем един анцук или нещо такова. И ми вика, аре сега тук да знаеш другия път, да си носиш един някакъв панталон в раниците. Аз съответно отговарям, че е много трудно, нали, сега ако трябва да ходя до София си взема някакъв анцук. Няма как да се случат нещата. И той вика, да, спокойно, нали, няма да ходиш до София, ми го донесоха. И аз го попитах дали има хора, които идват с колелета, понеже така малко беше изненадан как пристигнах и се оказа, че съвсем малко хора. Така че ако и вие сте колезачи или независимо какви, идвате до тук, да знаете, че има дрес-код и не бива да сте като мен. Така. Понеже мога да няма толкова много анцузи в манастира, да знае човек. Попа беше някакъв готин. Аз му викам, тук има ли някъде вода, нали, такова да си пина. И той ми отговаря, да ти донесе една чаша. Да ти донесе една чаша с вода и аз викам, не, трябва ми да си напълни. Той ми посочи чешмата и каза, че скоро се били направили, което е добре. Хубава водата, не се притесняйте. Хубава беше, да. И така, от този, макар и по-скромен, останах с по-добро впечатление. А иначе, ако сте облечени по този начин, ще ви пуснат само до предверието на църквата, така че само да можете да се запалите по някаква друга свещичка. И това е в общи линии. Този ми хареса повече от отношение на персонала. Докато наистина е малко по-скромен, докато предния е наистина много по-така докато наистина много по-добре разположен. Има на по-готино място, нали, самия манастир е по-хубав, но пък за сметка на това персонал, който го обслужва, е доста по-кофти. Това е. И в този беше наистина доста хладно вътре, хубави са стенописите. Хубаво се пустат, така, ако имате възможност. Щом гледате, се надявам да го направите дори с колела. И добре, в момента си върта. Кана си малко полека към главния път. И най-вероятно ще спрем в Димитровград.
И отново излезнах от община Пирот и вече съм в община Димитровград. Нещо, което иска да кажа за манастирите, но забравих. Приемат и български левчета, така че ако нямате динери, няма страшно. Давайте стинките и всичко е чук. Усещам как имам пътен вятър, така че отново се движа доста добре. И си мисля, че наближавам. Супер! Това беше наистина доста бързо, вече отново съм в Димитровград. Много интересно място. Много симпатичен трактор. И сега вече започваме да се оглеждаме за забележителност, така че ете хера. Намерих две забележителности в града. И колкото могат да се нарекат забележителности, едно в общината. Община Димитровград и центъра за култура. Доста в центъра. Това ли си днеш бутушка на чешмата? Смайка. Обсъди хората. И някак трябва да има някаква църква, но аз май че не го знаят. То църква по-толкова. И хай, полека, действаме към границата и ще видим да се борим, че вече това вятър се обърне като среща. Забелязвам, че като че ли всеки втори работи в митницата или поне в някаква гранична служба. Доста интересно. Все от нещо трябва да се живее в крайна сметка. По-такова. Хайде, вече съм почти на границата. Един километър. Много добре. Изминал съм за момент 116 км, близо 117 за 5 часа и 7 минути, което е доста добре. Все малко не остана да стигна до границата и отново съм си в България. Така че приключението в Сърбия приключва. Е на пътя Белка, тук имаме. Приключението в Сърбия приключва, но започва приключението в България. Защото всичките паци, които му свириха, то беше само един реално. Беше един софиянец, който дори тогава снимах, и един турски пираджия, никой друг. Така че сърбите са доста толерантни, докато от друга страна на границата ще видим какво ще се случи. Така че все още нищо не е приключило, но сигурно го има снето. Но все още нищо не е приключило, но няма значение. Важното е, че се прибирам. Айде! Айде! Парара! Тарара! Вече съм си в България. Ша-ла-ла-ла-ла! Изпреварих колите на границата. Ме посветох, хората минах. И това се справих по-бързо. От сърбска страна всичко беше доста бързо, но от българската бая бавеха. Та взех и малко се попредредих, но айде, живи и здрави! Нали съм с колело? Ша-ла-ла, ла-ла-ла. Супер! Екстра, айде! Вече съм в Гюешево, миче, така беше. Едно време, най-вероятно е тук точно била имал някакъв пункт, понеже доколкото разбирам или виждам, това е стария път за към Сърбия. Та карам сега с много хубаво вече, приятно, спокойно. Ще си хвана влакчето, както си има реда. Право. Ляшка работа. Ще си хапна
Я видим така ли беше грешило. Кръчма Ежеривци. Не, грешка, Калотина бе, Калотина. Да, за малко. Не ги знам наизуст. Ами през Гило ще уши мия, няма страшно. Хайде, че излизам отново на главния път. Ще се видим най-вероятно вече. То няма какво да се гледа, то вие се си ме гледате. Ще се видим, следващия материал от пред влака. И разбира се, както винаги, трябва да ставим по законите на Мърфи малко така чист въздух от този рейс. Добре, хайде. Както се вижда, не съм стигнал влакчето, но по сметка на това изкачи големия бир, който си е доста. Имайки пред километража, който изминах. Взе го за половин час, което е, мисля, че е добре. Малко се понапънах, но за щастие чепа. Понапънах се, но в момента за щастие имам вече достатъчно време, така че да не бързам за никъде. Влакчето е чак след час и нещо. И цяло ще има, може би, още някой друго включване. И без да се напряга много, стигнах Драгоман. Тук вече хващам най-вероятно влака. Ако не взема да размисля, но не ми се вярва. Стигнах Драгоман, вече имам колко доста време. Само напусто. Имам час и 20 минути. Около час и 20 минути до влакчето. Така че ще имам достатъчно време да си почина. Трудното мина, що ме скачих баира. Всичко вече е наред. Удовлетворен съм. И времето мина е така. Цак. Много бързо, сякаш преди малко бях тук. Отидох до Пирс. Велико. Много съм доволен. Хайде. Вече съм картал Драгоман. И съответно тук нататък ме очаква само единствено приятна и сладка почивка. В крайна сметка всичко за момента по живо, по здраво. За днешния ден ще измина близо 140 км за около 6 часа. Доволен съм като цяло. Вече става време да се качвам влак, така че продължа към следващата цел. Така че очаквайте. Надявам се да има достатъчно време, така че да има и следващи. И надявам се да ви е допаднало, да сте се преживели поне малко от емоцията, която имах през деня. И такова.